особено младите хора сме така по ден за ден, сега тук ще живея, искам да си използвам живота на макс. После ще умисля, нали, за деца, жилища, не знам какво. Само да ни излезе, че аз съм лошия чичко, който казва Не. никакъв живот днес, докато сте млади, събираме, инвестираме. Все си мисли, че в България това да имаш собствено жилище е много важно и ние сме едва ли не на първо място. Оказва се, че не сме. Ние сме дори на четвърто място. Има други държави, които също са в Европейския съюз. Вярно, че са близо до нас, не са на запад, но и те имат по-голям процент притежание на собствени жилища на глава от населението. Планирането е нещо, което е дългосрочен момент наистина, но и аз имам клиенти, които точно така казват. Сега да не ми говорите за някакви спестявания. Искам живота да ме грабне сутринта, като се събудя, да ме изненада. Според теб, българите така добиха ли смелостта да се впускат смело в тази крачка да купуват недвижими имоти или все още има някакво притеснение сега? Дали е подходящия момент? Дали съм събрал нужните средства? Дали пък съм на подходяща работа, която мога да изплащам съответния кредит? Имах един клиент, 23 годишно момиче, което дойде и каза: моята цел, която искам да реализирам, е пенсионна. Аз станах, се поклоних, защото за първ път ми... На 23. За първ път ми се случи такова нещо. А човек, ако иска да разбере всъщност къде отиват, в кой пенсионен фонд отиват средства му, къде може да... Кой може да попита всъщност? Много елементарно, има телефони, трябва да се знае ЕГН-то. Финансовия консултант или на НОИ всъщност? Има такъв телефон, който е в Комисията за финансов надзор или в НАП, мисля, че в НАП, който е достъп има всеки. Само трябва да се знае ЕГН-то и номера на личната карта. Добре. Разбира се, той е електронен, не говори физически с говорител. Вау. И там имаме изкуствен интелект. Да, и разбира се, няма да му кажат колко му е големината на портфела, само ще му кажат в кой пенсионен фонд се осигурява. И той вече като го знае, може да отиде навсякъде, където го намери по улиците на страната и да се осведоми не само кой му е, ами и каква натрупана сума има там. Така че много лесно. Много лесно, само желание трябва да има. Но викаш след 40 години. След като навърши човек 40 години. Сега няма смисъл, честно казано, признавам си, защото ние не можем да променим политиката на портфолио менеджера там. Например, ние не можем да му кажем: ти защо си сложил в нашия дял, да речем, акцията на компания еди коя си, аз не я харесвам. Ние можем да направим само, можем да се сменим обаче от фонд в фонд. Да погледнем това и ако съвестта не ни позволява да бъдем в този фонд, защото, видите ли, ние спонсорираме някоя компания, която не ми е окей, можем да си променим фонда. Всеки български гражданин може един път годишно да си промени частния пенсионен фонд от А да отиде в Б, след това в С и така нататък. Всяка година може да ги смениш. Дори може би, пропускам винаги да го казвам и хората не са наясно, дори да се прехвърлим в НОИ, след една година може да се прехвърлим обратно пак в частните пенсионни фондове. Да се върнем, Винаги е след една година, защото парите ни всъщност, когато са от частния пенсионен фонд, не отиват в фонда, който веднага да ги раздадат за пенсионерите на сегашните ни родители, баби, дядовци и така нататък, а те отиват в сребърния фонд. Там се стоят. И после от сребърния фонд отиват в частния пенсионен фонд. Този, който ние сме решили да бъде нашия нов фонд за една много добра бъдеща пенсия. А според теб, по-добре ли е да инвестираме средствата си, да кажем, в недвижими имоти, които след това, като навършим една пенсионна възраст, да ги продадем, примерно, и да си подсигурим старините по този начин? Или някаква такава врътка за по-добро бъдеще, когато стареем? Не очаквах този въпрос, защото обикновено всички ме питат, като се пенсионираме, дали да живеем с наемите от апартаментите, които сме инвестирали. Да, или пак за примерно... За първ път чувам, че някой има идеята и да продаде, за да живее окей. Наистина, аз имам такива познати, които инвестират в недвижими имоти
и те казват, това ни е пенсионния план. Но предпочитат и предполагат, че ще живеят само от наемите. Така се калкулират. Никой не му минава през ума, че примерно ако стане на определена възраст и може да продаде един апартамент за много пари и да живее с тях примерно още 10-15 години. Но наистина, това, което говорихме преди малко за пенсионирането, все пак хората трябва да са наясно, че пенсиите ще бъдат много малки. Има две причини за това. Едната причина е, че дори човек да е много добре платен, ние плащаме осигуровки все пак върху по-малки суми. Говорим за добре платените хора. Ние плащаме осигуровки върху максималния осигурителен доход. В момента е 3750. Така че един човек, който получава, например, 10 000 лева заплата, няма как да получи този пасивен доход някога, когато се пенсионира. Другата причина е, че пенсионната система е система и тя е от 3 стълба в България. От 4 милиона и 200 хиляди човека, които някога сме плащали и сега се осигуряваме, имаме само първи и втори стълб. Трети стълб имат около 600 хиляди човека и то е такъв палиативен, обикновено е рожба и решение на работодателите, защото има едни 10% данъчни облекчения и те в края на годината масово го правят, за да свалят някой друг данък да не платят, което си е окей, разбира се, всичко е легално, няма нищо лошо в това, но не използваме системата като такава. За да получим адекватна пенсия, такава, която да кореспондира с нашия активен доход, когато работим, трябва да имаме и третия стълб, то той трябва да започне още с първата ни заплата. Какво представлява третия стълб? Третия стълб прилича много на втория, не прилича ми частните фондове. На частните фондове. Пак е капиталово покривен, пак се купуват дялове от фондове, но е доброволен. И като е доброволен, никой го няма. Айде да не е никой, но все пак много малко хора го имат. Много малко хора го имат и за това смятам, че добър вариант е хората да са наясно още в началото какво ще бъде бъдещето и какво ще се получи като пенсия. Очевидно няма да е това, което ни се иска, за да ни осигури стандарта на живот, който сме имали преди това, преди да се пенсионираме. Какъв е варианта? Ами да си направим ние собствен стълб, четвърти, пак собствен. Да. Инвестирането в недвижим имот е един от този хипотетичен четвърти стълб. Разбира се, всякакви инструменти има на пазара, в зависимост от това човек какво разбира, какво ме усещането, как се отнася към различните типове финансови инструменти. В България, разбира се, много често е инвестирането в недвижим имот. Казахме защо. Да. Проблема в недвижимия имот е, че не е делим. Тоест, представете си, че имате голям жилище за 1 милион евро, а ви трябва 20 хиляди лева. Трябва това да казвам, че цялото. Не е делим, защото или го продаваш цялото, или нещо трябва да го заложиш, за да вземеш кредит, защото няма как да използваш този голям актив на парчета. Това му е малкия минус. Иначе всичко останало, недвижимия имот си е окей. В България в момента така се инвестира. Голяма част от хората инвестират в недвижими имоти. Можеш ли да го определиш като най-сигурния актив, примерно? Предвид пазара на имотите. Да кажем, че един от сигурните активи, може професора, дето ми изпитва да го слуша това, ако каже, че е най-сигурен, да ми се скара. Един от. Но наистина е много по-сигурен от много други неща. Защо? Ще го кажа с пример. Когато си купим акция, например, или взаимен фонд по-трудно, но акция, ако си купим, той може да падне до 0 цената й. Имало такива случаи, просто се обесценява, пада до 0 и ако сме държали до последно, всъщност загубваме всичко. Пазара на недвижимите имоти може да се случи да паднат цените, случило се в страната, но все пак с проценти няма как да стане 0. Може да стане 0 при едни други ситуации, но не искам сега да не сме толкова черногледи. Черногледи, да. То тогава няма да ни е до инвестиции, тогава и до пенсии. Да. Спомена акции. Има много хора, които се
обръщат в тази посока, да търгуват с акции, въобще. Това е някаква нова съвременна тенденция ли е, която се развива сред млади хора основно, или по-скоро все още в България не е чак толкова, не сме толкова запознати в тази посока и не рискуваме. И нямаме социален опит, да го кажем Да. така. Акции има много отдавна. Ню Йорк Всички е сме гледали флагман в това Вълкът нещо. на Нали, Уолстрит. Вълкът в Уолстрит и там и други неща. Има, всъщност на борсата се търгуват тези акции. Когато си купуваме акции от някоя компания, ние всъщност ставаме собственици на тая компания. Това много пъти хората така са шокирани, че когато си купя акции на Тесла, аз всъщност съм вече един дребен Мъск. Нали? Но това си е така. Да. Разбира се, като си купим една или две акции, тя е много малък процент от целия пакет, целия брой акции, които имаме. Затова сме много дребен инвеститор там. Но, разбира се, има го това. За да достъпаме тези пазари, помогна много и дигитализацията на съвременното общество, защото все пак може да се търгува и в интернет, от компютрите си, така нататък, защото ние не го усещаме това, но ние не можем да отидем сами, като физически лица, на борсата. Да. Винаги минаваме през някакъв посредник. Да, или платформа. Или по-скоро инвестиционен брокер, който така го наричаме. Не го виждаме, защото като си отворим телефона, няма да казвам кой, и с 2 клика купуваме нещо и казва, аз купих на борсата. Не е точно така. Минава опосредствено, разбира се, но е много по-лесно. Това, че много по-лесно, мен малко ме притеснява, защото започва да става като игра в края на краищата и хората се забавляват. А всъщност се въртят сериозни пари там. Не е баш точно като игра. Затова обикновено моя съвет към такива по-млади хора, които имат афинитет към тези неща, към работата с мобилните приложения и така нататък, казвам, добре, окей. Хайде да направим един план с ядро, нещо сериозно, в което да инвестираме, по-скучно, по-не така импулсивно, а пък другите неща, които ви казват колегите, и за да сте в джаза, за да и ви да участвате в цялото това мероприятие, да не кажете, че сте се срещнали с един финансов консултант Николай Остамитев и инвестицията ви струва 20 минути на месец, защото тя толкова трябва да е. Правете го с другите неща. Там може да загубите, не е важно, защото ядрото ще ни стои. Това са моите съвети към хората, защото наистина имам клиенти, които казват, е много скучно това. Не мога да се включа в разговора с колегите си, че инвестирам. Срам е да кажа, че инвестицията ми отнема 20 минути на месец. Да. Всъщност стойностните неща стават точно по този начин. Бавно и полека във времето. В инвестирането, дори в акции, времето е много могъщ фактор, защото няма как да знаем, като изберем дадена акция, в която да инвестираме, дали сме избрали бъдещата Apple или бъдещата голяма компания, бъдещия еднорог, защото нямаме тази информация. Да. Аз дори имам мнение, че няма жив човек на планетата, който може да предвиди на къде ще отиде пазара, въпреки че има хора-анализатори, които непрекъснато това им е работата. И какво като не познаят? Никой не се извинява. Чували ли сте някой анализатор да излезе на екран и да каже, много се извинявам, това, което казах, че миналия месец ще стане, не стана. Не. Извинявайте. Не, затова според мен е по-правилно да се инвестира не в така плаваща посока, а по-скоро в една сериозна посока с здрава основа, наречена имот. И това го има, но по-важното е, нали, пак да си продам планирането. Да. Дори да го правиме това, ние трябва да знаем на къде сме се запътили. Тоест, да не го правим импулсивно, ами все пак да имаме някакъв план, защото как беше от Алиса в страната на чудесата? Как да стигна до Едека? Къде искате, кой път да хвана, къде искате да стигнете, ми не знам. Тогава няма никакво значение. Къде ще трябва? Кой път да. ще хванете. Да. Така че и това е важно. Дали ще бъде недвижим имот, дали ще бъде нещо друго, но човека трябва да знае пътя му до там. Най-малкото, защото ако няма целта, той няма да знае дали правилно е постъпил. И няма да знае дълго време.
Когато разбере, може да е късно. Да. Защото планирането не е само план. План е нещо закостеняло, докато в планирането има усещането за някаква еволюция, за някаква промяна, за някаква поправка по пътя. Да. А това е много важно, защото човек може да прави и някакво, ние му казваме, ребалансиране на портфейла. Да. Но това са поправките, които са важни за човека, за да стигне до крайната цел. Знаеш, все повече мои приятели ми споменават, че бъдещето е в криптовалутата. Аз все още не съм много задълбала в тази тема, ако трябва да съм честна. Не съм толкова запозната с тази материя. Но има много хора, които смятат, че един ден света ще стане дигитален, всичко ще е дигитално, валутата ще е дигитална и това е бъдещето, което ни очаква. Има ли хора, примерно, които идват при теб с тази идея да ги така консултираш в тази посока, могат ли да изкарват много добри доходи с криптовалута и съответно да ги влагат след това в закупуването на имоти? Изобщо, дали се купуват имоти в днешно време с криптовалута? Чувал съм, че се купуват и имоти с криптовалута. Аз, понеже съм и кредитен консултант, но все пак работим с банките, до сега не съм чул някой от банките или да има такава организация, която да дава кредити в криптовалути. Но въпросът за криптовалутите е много интересен. Не го подценявам, разбира се. Лично аз имам инвестиции в криптовалута. Така ли? Лично за себе си. Супер, добре. Дори... Биткоин ли? Да, само в биткоин. Дори давам такива съвети на хората да портфолиото обаче да не надвишава повече 10-15% в тази валута. Сега, има нещо, което се фаворизира в криптовалутите. Все пак криптовалутите са измислени като валута. Ние така ги наричаме криптовалути. Нещата се промениха. Т.е. криптовалутата е направена така, измислена така да замени фиатните пари, декретните пари, тези пари, които правителството е изключило с Централната банка и те са разменната монета в една страна. Монета, банкноти и така нататък. Нещата се промениха обаче в времето, станаха твърде атрактивни и когато нещо стане атрактивно, то му се вдига цената. И криптовалутите вече станаха криптоактив. Ние инвестирайки в тези криптоактиви вече, ние не си купуваме биткоин, за да си купим в магазина вафли, кифла или пък имоти, а ние искаме от този актив да му пораства цената, т.е. да направим капиталова печалба, да го купим на хикс пари, той да стане Y, което Y е много повече от хикс, и като го продадем да реализираме капиталова печалба. Пак в лева, или в евро, или в долари, пак в фиатни пари. Това ще да те питам, дали е възможно, примерно, да закупиш някаква криптовалута и след това да я обърнеш в твоята си валута на страната, която възможно е. Това е възможно. Другото е като, представете си, че тази криптовалута е стока. Дали може да купя имот с криптовалута? Ами, човека отсреща, който продава имота, ако е окей с това да получи вместо левове или евро или долари или там каквато и да била валута, ако е отворен да получи биткоин или лайткоин или там някакви други койни, мисля, че няма да има проблем с това нещо. Сега имаме, разбира се, леки проблеми с институционализацията на това нещо. Мисля, че нещата върват в добра посока на легализиране, така да го нарека на това нещо. Но все пак имайте предвид, криптовалутите също са една джунгла от криптовалути, защото тя не е само една, а те са стотици хиляди, дори сега, като си говорим, вече са измислени сигурно още няколко. Това не е ли проблем всъщност? Така се размива цялото това? Проблем е това, като информационната идва информация и ние не знаем коя е правилна, коя е подходяща, коя е вярна, коя е невярна. Нямаме факт-чекери в това нещо. Аз, ако трябва да ти призная честно, винаги казвайки криптовалута, първата асоциация, която ми изниква така в съзнанието е финансова пирамида. В смисъл, че инвестираш си средствата и след това, хоп, някъде изчезват.
Виждали сме и такива примери. Тази прословута българка, която, нали, беше измамила сума ти хора по този начин и после беше изчезнала с някаква такава измислена криптовалута. OneCoin. Да, точно така. И Аз съм доволен от нея, защото спечелих. така, и ти ли си инвестирал в нея? Разбира се, как може да пропусна такова нещо. Но това не беше криптовалута в оня смисъл на думата, нали, на блокчейн технологията, на съвсем друг принцип е. Има нещо, което е много интересно, специално за тази криптовалута. Ако се създаде достатъчен брой хора, в които тази валута може да се припознае като разменна стойност, тя става легитимна за тези хора, които са в този кръг. Много интересно е. Много интересно е, защото аз знам, чувал съм, не съм се опитвал да се включа в тази система, тези хора, че има такива хора, които се разменят услуги, предмети с тази валута. Интересно. Това е малко следно да се опиташ да прецакаш системата и да си направиш твоя система. Ами не, по-скоро, да, така е, но по-скоро, понеже си прецакан вече, и се опитваш по някакъв начин да не се чувстваш толкова прецакан. Така, да минимизираш разходите и след това изведнъж се оказва, че аз с това нещо, дето всички казват, че е невалидно, че вече нищо не мога да направя с него, всъщност мога, защото някои от хората ми го приемат това като стойност, като разменна монета. Да. Така че това е много интересен феномен. Интересно бъдеще ни очаква, смятам. Аз да, надявам се да го дочакам. Божа работа. Добре, а според теб, знаеш, преди време бяхме говорили с един твой колега, Деян Василев. Той спомена, че българите като цяло нямаме така ясно изразени, да кажем, богати, средна класа и бедни. По-скоро богатите са към средната класа и вече бедните хора са си ясно. Според теб, нали, българите така ли може да се определят като финансово класиране, ако ги погледнем като общество? Честно казано, чувал съм го и това друг път, но в България няма такава стратификация на това колко хора са богати, колко хора са средна класа, колко хора са бедни, защото няма такава репери, не са сложени такива репери и ние не можем да кажем тези неща. Обикновено богатите хора, много често хората като дойдат искат да бъдат финансово независими, финансово свободни и какви други такива едни философски разсъждения. Аз казвам колко, какво би те направил финансово независим? С колко пари трябва да разполагаш на месец, за да си финансово независим? Не съм мислил. Нормалната инфлация, когато растат цените, това се случва тогава, когато една икономика е в подем. Тогава, когато има пари. Всички имаме пари. А защо лъжим сами себе си? Защото всеки се опитва да продаде нещото, което произвежда, дали ще бъде стока или услуга, малко по-скъпо и пробва. Ако това струва 1 лев, дали мога да го продам на 1,20 лев? Мога. И го продава на 1,20 лев, само че той не се е сетил само той. Всички по веригата се сещаме, затова инфлацията е нещо, което потребителските цени растат. Много се забавлявам, защото нямам обяснение как всичко около нас е по един начин, в България е по друг начин. Или по-късно идват нещата при нас, или пък може да сме някакви уникални в момента индивиди. Да. Обикновено от правителството и хора, които са в политиката и казват, че цените няма да пораснат. Как така решиха, че няма да пораснат, когато цената се определя, аз съм частен собственик и аз си определям каква да бъде цената в моя собствен магазин. Това, да покажеш по-добър стандарт от толкова, колкото можеш да си позволиш, е от тези две ламинирани табелки, които казват, нещата не са такива, каквито изглеждат. Не следвайте този модел на този човек, защото наистина нещата може би не са такива, каквито изглеждат.